Здравейте, уважаеми приятели! Благодаря ви, че сте се абонирали за канала на Бугарашар още от преди, може би вече 4 или 5 години. Искам да ви съобщя, че в този канал няма да се качват повече видеа. Така че ако искате да следите това, което правя, може да се абонирате за новия YouTube канал, който е Бугарашар Channel. Има ред причини, за да предприема тази стъпка и да направя нов канал. Една от причините, разбира се, е местоположението. Аз вече живея в Лондон и правя всички видеа от тук. Създадох канал от тук, за да мога всъщност и да го монетизирам. Това не е тайна. YouTube дава достатъчно възможности, от които аз искам естествено да се възползвам, за да подобря много качеството на това, което правя. Така че ако искате да следите всичко, което правя и новите интересни предавания, които вече показах една част в новия канал, може да се абонирате. Всъщност и да не се чудите защо някои от видеята от този канал изчезват. Всъщност аз ще ги примахна, за да може да съберем цялата информация на едно място, а това ще бъде в канала Бугарашар Channel. Ще ви се появи на екрана линк и ще имате възможност да се прехвърлите в новия канал. Благодаря ви за подкрепата през тези години. Вярвам, че ще продължим заедно да създаваме добри впечатления за ромите и да показваме на хората всъщност, че ние имаме достатъчно качество. Успех!